Една хубава риба, 6500. Здравейте, приятели! Намираме се на язовир Айтите. Днес решихме с моя приятел Благо да дойдем двамата да посетим това място. Това е изкуствено създаден водоем, малък водоем е. Държи хубави риби, има шарани над 10 кг, има един много голям амур в него, който е над 20 кг. Дойдохме да хванем няколко риби. Днес вали слаб дъжд, времето е студено. Все пак сме почти в края на октомври месец, нормално е. Изключително шаранджийско време. Подхождаме по същия начин, ловим с лодка и от ръка. Сложихме легнала стръв, както и попъпи. Това е от нас. Пожелайте ни успех. Очакваме да хванем поне по една риба. Първи удар за днес, 11:30 е. Благо реализира, като стръвта е Mig Bites, малко ще покажем. Легнало топче с пастичка, любимото ни. Благо, тежи ли? Голяма ли? Да. А? Да. Супер! Добра заварка направи. Кеп ли искаш? Охо! Добре, дайде да я кепнем. Шаран. Изглежда красив. Айде! Всакай! Честито! Благодаря. Една хубава риба, 6500. Излезе на Safety Clips. Доста се дърпаше. Много готина риба, дълга. Тежи ли? Да. Да я пускаме и да чакаме 20-ката.
Ето, че извадихме първата риба, Благо я извади на лявата си въдица, излезе от средата на водоема. Стръвта, която използвахме на Mig Bites, Chili Squid 16 мм. Дипната стръв, легнали топчета. На доста от водоемите хващам на тази стръв, и на Палици, и на Света гора. Успешна, определено успешна, като добавяме допълнително и пастата на Колорадо, Spicy Red Wine в случая. Малко слагаме отгоре, виждали сте на други видеа как го правим, сега няма да го показваме. Това е, очакваме следващи удари. Да, ела. Втора риба за нас. Благо, на какво излезе рибата? На пелетки от Света гора. На рибни пелетки. Добре. Пускаме и чакаме големите риби. Давай ли, да? Амурче ли ще? Второ амурче за днеска, пак мъничко. На какво излезе, Благо? На Mig Bites Spicy Squid. Да, легнало топченце с пастичка. Пускаме го и чакаме 26 кг. И така, приятели, вече сме към края на нашия риболов. Днес с Благо. До момента имаме 3 извадени риби, 2 амурчета малки и един хубав шаран извади Благо. Като цяло за такива язовири препоръчвам по-често да прехвърляте, около може би 40-50 минути, и да си прехвърляте въдиците. По-добре е да търсим ние рибата, отколкото да чакаме рибата да ни намери нас. В момента няма никой на язовира, само ние сме и имаме възможност да хвърляме където искаме на язовира. Редки са такива моменти, нали? Обикновено на тези язовири има доста хора, но понякога се случва и така, имаш възможност да ловиш където искаш. Аз опитах да ловя в тази част, която е в края на язовира реално, към самия ресторант. Благо лови в другата част, където е входа. Имахме няколко удара. Като цяло очаквахме да хванем и по-големи риби. Надявам се, имаме още време, около час и половина, да хванем някоя по-голяма риба. В такива моменти определено трябва да използвате бързо разтворими топчета или пелети. В случая единия амур извадих на пелети рибни, другия амур го извадих на бързо разтворимо топче, дипнато. Определено, когато застудее, стръвта трябва да е доста по-атрактивна. Дали ще е бързо разтворима за студена вода, дали ще използвате паста, дали ще използвате пелети, трябва да е атрактивна самата стръв и трябва да е по-малка.
като цяло голямата стръв използваме лятото, когато е топло. Това е от нас. Очакваме да фанем някой по-голяма риба. Поздрави! Благо, третия амур за днес. Да, този малко по-голям. Този малко по-голям. Да, на какво излезе? Излезе на 16 мм Миг Bites, Squid И спайс. и Spice с царевичка отгоре. С силиконова царевичка, да. Супер! Ще го пускаме и си ходи. Да, времето накъсява. След малко ще си ходим. Имаме още малко време. Събираме багажа. Да, айде, пускай го.